Още като тийнейджър проявява изключителен интерес към технологиите и комуникациите. Неговото име е Кевин Митник. Първият му пробив е в градския транспорт. На 16 години успява да убеди служител да му даде информация, с която пресъздава валиден пропуск и се вози безплатно в автобусите на Лос-Анджелис. По-късно той става легенда. Без да използва вируси или злонамерен софтуер, той разчита на познанията си за мрежите и поведението на хората. Прониква в мрежите на гиганти като Nokia, Fujitsu, Motorola, Sun Microsystems и дори правителствени агенции. Поразителното е, че в нито един от тези случаи Митник не се облагодетелства финансово. Той не продава информацията, не краде пари, не изнудва. Самия той твърди, че го е правил от чисто любопитство и интелектуално предизвикателство. След първия си арест през 1988 година, Митник прекарва няколко месеца в затвора. Освободен е при условие, че няма да използва компютри, но през 90-те години отново се връща към хакерската си дейност. Този път е много по-предпазлив, използва фалшиви самоличности, живее на различни места, използва обществени телефони и мобилни устройства, които сменя постоянно. Той клонира сим-карти, подслушва комуникации и дори прониква в системи на Пентагона и Националната служба за сигурност. Започва масивна операция по залавянето му. След дълго проследяване Кевин е арестуван в Роли, Северна Каролина. Митник прекарва близо 5 години в затвора, повечето от тях без право на гаранция. По-късно той е освободен. След излизането си се превръща в нещо напълно различно. От най-издирвания хакер в Америка, той става консултант по киберсигурност. Основава своя собствена фирма, Mitnick Security, и работи с компании и правителства, за да им помогне да се защитават от такива като него. Изнася лекции по цял свят и става автор на няколко бестселъра, сред които «Изкуството на измамата» и «Призрак в мрежата». Историята на Кевин Митник е повече от просто разказ за хакер. Тя е история за еволюцията на интернет сигурността, за опасността от подценяване на човешкия фактор в технологиите и за това как един човек може да премине от сянката на закона в светлината на легитимното знание. Той умира през 2023 година, но остава в историята като един от най-емблематичните хакери на всички времена.